Бе, ти с доста така яки очи го гледаше, Алекс. Не бе човече. Разбери бе, но едно нещо за мен. Аз когато имам приятели, приятелите са ми, винаги си ги слагам на пиедестал. Аз нямам много приятели. Uh-huh. Реално погледнато истински приятели, защото имам приятели и познати, нали, това е различно. Uh-huh. Никога не съм поглеждала Алекса с друго, съвсем с приятелство, както и той към мен. Просто, пак казвам, ние се разбрахме прекалено бързо и прекалено добре и си имахме сляпо доверие. Това няма нищо общо с флирт и каквото и да било друго. Възхищение имаш ли към него? Да, той за мене беше уникален състезател, играч и всичко останало и той го доказа. Той и Гого бяха моите двама фаворити за спечелването на голямата награда. Аз други фаворити, да. Не отричам, че Фифа е уникален, не отричам, че Георги има също много качества, но просто това е моите фаворити. Емоционално, не емоционално, както искате го наречете, това бяха моите фаворити за първото място. Е доста странно, някой от другите да ти е фаворит. А някоя жена, освен тебе? Джеферович. Джеферович. Да. Добре, дай да поговорим за Джеферович. Това да питаеш. Би ли саботирала игра да спасиш Алекса или Цецо? Не. Абсурд. Да се спасят сами, бе. Айде за Джеферович. Да. Трябваше да питам, брат. Да. Не мога. Много ясно. Джеферович, в интерес на истината от жените, сега ще ги оголемя. Джеферович, Ралица и Елица. За мен това бяха жените, които... Реално не знам, що постоянно да обадиш, да ти се саботажи и не вярваш. Миналата година мога да саботирам, да спаса Стоян. Избрах да не саботирам и да се оправя Стоян с Мани. Смисъл? Ти никога не си бил толкова близък с Стоян и той трябва да играе срещу Мани, което като цяло ето, тук, тук точно говориш пълна тъпоти, защото аз, Стоян и Морунов бяхме безкрайно близки. Питай който искаш по-отделно. И реално... Добре, нека да си кажа моето мислене. И то е всичкото, което можех да направя. Преди това цяла нощ му казах на Стоян, избери мене за... аватар. Ако има пъзел, аз ще го нареда. Ако е нещо друго и двамата се мъчим с Морунов, може да стане така, че аз побеждавам. Просто ако има пъзел и Мани ме избрала за аватар, Стояне да знаеш, че аз ще го нареда този пъзел. Няма да саботирам. И ще се оправяш сам на твоите мускули. Това така че принципи. Толкова добре разбирам, Вики. Не мога да, ако трябва, не мога да си представя такова нещо да направя. Често ти казвам, те толкова много пъти ми се задаваш един и същи въпрос, има ли саботаж, има ли саботаж. Аз не, като кон с капаци буквално не може бе, няма как да се случи това. Аз за мен такова нещо в главата ми няма как да ми... Да затворим тази тема, да. Да, аз ти вярвам на 100%. Това. Идеята им беше ти като го каза това за приятелство, което ти е другия принцип, нали, даваш абсолютно всичко готово си приятелите и исках да ти сблъскам двата принципа да видя кой е по-големия. Няма пак. Не може. Добре, за Жени. За Жени, кога, да. В смисъл, когато се събрахте ли чак, са надушките ли отпреди това си мислиш, че с нея може нещо да се получи? Интересна истината, в началото, когато видях Джеферович, не знаех какво да мисля за нея. После, общо взето това, което съм чувал, аз 99% от времето, като говорих, няма чувах, защото ние бяхме, те бяха в един край, ние бяхме в другите, общо взето виждах това, което прави на терен. Един единствен път имахме възможност да си говориме. С нея седнахме и за 3 минути се разбрахме. Буквално, това още преди сливането. Седнахме и точно си раздамихме. Те даже го излучиха след трупите, дето ни бяха вързали. Там дадоха кратко дадоха от това, което сме си говорили. Ние седнахме и за 3 минути дъра-дъра. Край. А после в момента, в който ни събраха вече племената, вие видяхте, това бяха според мен най-бързите преговори в Игри на волята. Ние седнахме. Да, изглеждаше се едно от много време си комуникирате. Не, значи единственият случай, в който сме си комуникирали, закачали сме се по време на игрите, нали, от сорта, аре бе, Джеферович, гледай тук Виктория, гледай си там пъзъл или примерно нещо е такова. Нали. Това е, нали, приятелска шега, естествено. Но общо взето до там не се изчерпват контактите с Джеферович. А Джеферович изобщо не я познавах преди предаването. Това, което съм видял Джеферович, е вътре в Игри на волята. А защо се разбрахме толкова бързо? Явно, защото сме мислили по един и същи начин. И тя просто е решила, че иска да играе с мен. Явно е решила, че имам достатъчно лъка в главата си. Може да си играе с мен и може да се разчита на мен. Повярва ли? Да. Говоря за това, че тя ти говореше, че си била първия избор, а ние видяхме всички, че всъщност не си била избора. Това, което излезе, ако не бъркам, не беше Джеферович, а беше Ралица Елефтеров. Така ли? Да. Това видях аз поне, защото долу те не излизаха като да ги снима директно, а те излязоха отдолу, като... долу пишеше Ралица Елефтеров. Аз за Елефтеров знаех, че всъщност не ме е искал и мъжете като цяло не са ме искали в племето. Искаш да кажеш, че репликата не е била на Жени тогава? Не знам, аз така разбрах поне. Смисъл, това помна, което гледах.
Защото Ралица тогава беше капитан. Аз съм със спомен, че Жени го каза. Ми, не знам, тук може да... Може пък и аз да лъжа. Може тук да... Не помня, да се бъркам. Може тук да малко да сме бъркали. Аз бях стана спомен, че тя го каза. Някак си го отсече много като за Жени, защото Жени винаги казваше някак си. Не знам. Само да не е Вики. Самия факт, че тя го каза и след това. Не смятам, да, че това ми го каза, защото едва ли не аз искам да го чуя. Не смятам, че е така, защото тя ми го каза, тя го беше казала и докато аз не съм там. Не беше го казал, имах един разговор Ралица, Мани и Джеферович на стопанството, докато скубеха листа за патките. И нали, където всъщност и Джеферович на съвета го каза същото. На съвета каза, че тя отчита като грешка, че не е взела Виктория, защото и тя си изради причините, поради които мисля по този начин. Но аз пак казвам, най-бързите ми прегори в тази игра бяха Джеферович. Ние седнахме, буквално с три приказки се разбрахме, стиснахме си ръцете, отивахме на съвет и нещата се излязоха точно така, както трябва да излязат. Според тебе по-добър стратег ли от тебе? Джеферович е уникално добър стратег за мен, защото всичко, което реално погледнато тя си имаше в главата, успя да го направи. Не мога да стъпирам кой е по-добър стратег, защото и двете имаме силни моменти, и двете имаме моменти, дето сме седнали, така че това е малко субективно да кажеш кой е по-добър стратег. Според мен Джеферович играеше най-добре играта от всички нас. Накрая направи ли грешка според теб, като не си купи обещава един-два гласа? Ами аз не я разбирам. Тя искаше да излезе на арената и да си извоюва мястото, както направих и аз след нея, естествено. Но за мен от една страна е супер доблестно това, което направи, от друга страна е, може би, грешка, защото отпадна. А ако се беше върнала, ще се върне като герой. Факт е. Ако се беше... Ще си купи на другия ден имунитет. Да, на другия ден ще да си купи имунитет, ще да влезе в финал. Но и тази гледна точка, която казва тя, за мен е всъщност е права. Защото ти беше купила имунитет за този съвет, на следващия съвет вероятността пак тя да натезгяха беше много голяма. Факта, нямаше да има толкова много грошове, с които да се купуват гласове. Нещата щяха да са доста по-предвидими. Но, не знам, аз от една гледна точка не харесах това, което направи, от друга гледна точка се възхищавам на смелостта, която тя имаше в този момент и реши, че иска да излезе на арената и да се върне като герой. А според тебе, защо тя гласува за Гого? Защото в този момент това беше единствения реален начин тя да се спаси, макар че тя вече когато гласува за Гого беше много късно, както и да се бяха развъртели останалите гласове, не беше възможно. Алекса можеше да даде за Гого. Пак нямаше да се изравнат. Нямаше как. Тя имаше много гласове. Ралица беше номинирана, а Георги също имаше достатъчно гласове. Георги мисля, че имаше един глас повече. Ако Алекса беше гласувал два, ставаха три на четири. На три. Не, повече имаше. Повече имаше, защото Фифо си купи глас и Гого си купи глас. И да. Всъщност имаше повече гласове. Нямаше. Ние го смятахме тогава от всички възможности. Жоро даде един глас за Жени. Да. Гого даде един глас за Жени и Фифо даде един глас. Да. Гого даде два и Жоро един три и Фифо един четири. Това ти казвам, бяха повече гласовете. Нямаше как, дори Алекса да беше дал двата гласа за Гого. Гого нямаше как да се обърне. Ти вече беше ли гласувала? Да, аз гласувах първо. Ти вече беше гласувала, да. Значи нямаше как да се... Но го направи точно заради това. А още преди това, докато вие говорихте и си изправихте схемите, вашия шах, да го кажем, между тебе и Жени, според тебе, кой се представи по-добре? Като какво? Като стратегически. Как подходихте един към друг? Една към друга ли? Да? Общо, взето подходихме така, както беше най-удобно да се действа в ситуацията. Да. Жени знаеше аз кой искам да номинирам, това не беше тайна. Тя самата си знаеше, че ще номинирам нея. Оттам нататък общо взето се получи така, че непобедими гласуваха срещу безстрашен, безстрашни гласуваха срещу непобедим. Нямаше сблъсък на интереси общо взето на този съвет. Защото когато ние давахме шанс на Георги да играе с нас при обединението, както видяхте, то отказа на Алекса, а Мани за мен е... Ти тогава не гласува ли за Георги? Не гласува за Мани. За Мани гласува. Да, червените за жълто. Тя го каза, така го бях разбирали. Да, точно, че бяхме, се бяха събрали. Не се бяхме разбирали да по този начин, просто бяхме разбрали кои двама човека, не, така, ако са двама да отиват и това беше. Разговорите приключиха.